Днес ще ви покажем как изглежда моето снежно кътче. Ето сега тръгваме тук по пътечката. Ето. Ходиме. Ето го отдалеч как прилича. Ето го. И така ще го покажа. Тук исках да направя нещо като дворче. Тук имам още един път авариен. Его там. Ето това, тук ми е охичката. Тук съм сложил картина, кофа за боклук, столче и това ми е масата. Тук още една хелоуинска тиква, знаменцето на България, картина и това тук ми е склада. Ето тук това ми е снежния превоздач, където ме вози навсякъде. Ето това тук е греблото, където правих иглото ми. Правих го нещо